12-те има за цел да срещне читатели с творци. В този формат публиката ще има възможност не само да гласува и да чете, но и да се среща на живо с хората, които участват в формата. Този проект е за активните хора. Това означава 12 месеца, в които ние всички заедно ще откриваме най-красивите, най-духовните, най-културно оплождащите, вдъхновяващите събития. Ще ги посочваме, ще ги осветяваме. Ще създаваме един естетически модел, свързан с щастието, свързан с светлината. Тези, които са фенове на отделните събития, това са феновете на спектаклите, на музикалните събития, на концертите, на литературните четения, на художествените, визуалните изкуства. Тези фенове и феновете на 12-те ще станат едно.